Здравейте, приятели! Радвам се, че отново сме заедно. Аз съм Биляна от 1:0. Това е Янчето, не знам виждате ли го. В интересна конфигурация сме днес. Така ще бъде днешния лайв. Ще се опитаме да го направим така, че да не пречим. Днешната среща, както знаете, е септемврийската ни среща на тема кърмене. Една от изключително важните теми, която разискваме всеки месец. Не случайно сме я отделили в отделна тема, която да бъде извън първите грижи, просто защото най-важната част от първите грижи е именно храненето и искаме поне веднъж месечно да имате достъп до тази тема, до тази среща и да отправяте въпросите си. Гост-лектор днес ни е Христина Янева. Тя не случайно кръстихме темата "Всичко за кърменето" по името на книгата й. Аз понеже неочаквано и за мен съм с Янчето, някъде си я бях приготвила, но след малко ще си я намеря. Наистина истинска енциклопедия на тема кърмене, изключително практично четиво. Казвам го като човек, който и като майка съм я чела с много подробно съдържание. Просто каквото ти потрябва, намираш си го, прочиташ си го и то ти върши работа. После го четох и така, как да го кажа, като роман от начало до край. И мога да кажа, че и така има голяма полза и смисъл да се прочете, тъй като човек, като има цялостния поглед над процеса, научава и някакви други допълнителни неща, за които не се е сещал преди това. С две думи, ако очаквате бебе в момента и искате да се подготвите по някакъв начин за посрещането му, купете си тази книга, тя ще ви свърши невероятно полезна работа, наистина много добре написана. Не случайно я рекламирам, даже Христина най-вероятно не знаеше за този анонс, който съм си приготвила. Просто наистина толкова добре написана и го казвам освен като майка, като човек, който скоро се сертифицира като доброволен консултант по кърмене, го казвам и като филолог, защото това ми е образованието, а пък Христина го я е написала изключително добре. Така че стига толкова за тази книга. Ще й дадем възможност тя да се представи малко по-късно. А сега давам думата на Христина Янева. Тя е на линия и слуша първата част на срещата ни. Сега ще й давам възможност да се представи, защото аз така много почнах да я представям през книгата, но освен автор на книгата "Всичко за кърменето", тя е и много други неща, част от които най-вероятно аз ще пропусна. Така че нека да й дадем възможност да се представи, а пък аз ще се опитам да й съдействам максимално с презентацията. Заповядайте. Здравейте всички! Приятно ми е, че сме заедно. Ще се представя много накратко, защото не това е основната идея. Идеята е да може да отговоря на повече от вашите въпроси. Казвам се Христина Янева. Освен майка на 2 деца, съм била страшно много други неща в този живот, като например учител, доброволен консултант по кърмене, впоследствие и професионален консултант по кърмене, така наречените сертифицирани от Международен борд консултанти по кърмене. Т.е. цял живот се занимавам с това да работя с родители и техните деца и някогашната ми учителска работа мисля, че продължава много да ми помага и в съвремието, за да може да водим по-добър диалог и да разбирам какви са нуждите на родителите. Впоследствие така направихме и Национална асоциация подкрепа за кърмене. Аз съм един от учредителите на асоциацията и продължавам и до сега да се занимавам с обучението на новите консултанти. Нататък във времето дойде и книгата, която Биляна така екстензивно представи. И се надявам да ви е полезна. Голяма част от информацията можете да намерите и на блога, на който предполагам, че сте попадали. Днешната ни презентация ще бъде... да го кажеш, защото аз не мога да го копирам. За съжаление, не може Фейсбук да ресурси. Не може, но аз после най-накрая ще има в презентацията на последния слайд, го има изписан, така че тогава ще го покажем. Днешната ни презентация съм опитала да я направя като отговор на най-честите въпроси, които майките обикновено идват, тъй като в повечето случаи тази презентация е насочена към бременните, към тези, които в момента се подготвят за кърменето, но ако имате някакви допълнителни въпроси, които не съм засегнала, ще може да ги обсъдим след това.
Така, Биляна, може да започваме. Първия въпрос, обикновено, чисто хронологично, е как да се подготвим за кърменето по време на бременността и на следващия слайд ще видим някои от нещата, които може да се направят. За щастие не е необходимо вие да правите нищо специално, защото природата си знае работата. Болезнеността, която човек усеща като един от първите признаци за бременността, е сигнал, че наистина нашето тяло започва да се подготвя още от първия момент за това как ще се храни бебето. Гърдите се оголемяват, ареолите потъмняват. Впоследствие с напредване на бременността ще може да видите, че се появява една видима венозна мрежа, появяват се едни бабунки по ареолите. Това са едни жлези, чиято цел е да осигуряват лубрикация, така да смазват и да поддържат еластична и здрава кожата на зърната и ареолите. И за това всъщност няма никаква нужда човек предварително да маже гърдите и да използва някакви специални кремове. Това се случва по естествен път. Другото нещо, което мога да ви посъветвам много така настоятелно, е да се опитате да научите колкото е възможно повече за кърменето преди да родите бебето, защото после сама ще видите, че нямате никакво време за това. Живота с едно новородено бебе е изключително интензивен, така че обикновено не остава време тепърва да търсите информация, така че колкото повече успеете да вложите в подготовка преди раждането, толкова по-лесно ще ви бъде след това. Продължаваме нататък. И стигаме до момента, кога всъщност трябва да започне кърменето. В нашите болници обичайно този въпрос зависи изключително много от това къде ражда човек, по какъв начин ще се случи раждането. COVID естествено обърка доста от възможностите, които имаше, така че в една не оптимална ситуация се опитваме да направим най-доброто, на което е възможно да разчитаме и което въобще е физически и психически възможно да се случи, но така накратко казано, бебето очаква един вид пъпната връв да се замести от гърдата. Тоест, кърменето е най-добре да започне в първия час след раждането, веднага след като се роди бебенцето, то да бъде поставено на гърдите на майката, тъй като този контакт има изключително много предимства, далеч не се изчерпва само с началото на кърменето, но наред с всичко останало задейства и всички рефлекси, които са необходими, за да може да се задейства естествената програма за хранене, естествените инстинкти и рефлекси, които бебето има и които го водят към гърдата. За щастие, всичко това, което е заложено в мозъка на бебето, то не изчезва след първия час. Така че, ако не успеете в първия час, не се отчаивайте. Естествено, че ще можете да наваксате всички тези работи в момента, в който се озовете заедно с бебето. Рефлексите, инстинктите на бебето да стигне само до гърдата и да се закачи само на гърдата, те не изчезват в първите 4 до 6 седмици. Така че имате достатъчно време, за да можете да разчитате на тях. Тук искам да направя една много важна отметка. Ако по някаква причина се наложи раждането да бъде секцио или е планирано да бъде секцио, всички сте чували тази фраза как след секцио кърмата идва по-бавно. Това всъщност не е вярно, защото слизането на млякото е процес, който зависи от отделянето на плацентата. Тя се отделя както при секцията, така и при нормалното раждане. Но това, което всъщност забавя слизането на млякото и води до известно на несъответствие между нуждите на бебето и количеството на кърмата в началото, е факта, че в нашите болници най-често майката и бебето са разделени поне 24 часа след цезарово сечение. Гърдите обаче очакват стимулация от първия момент след раждането, в който бебето се е родило. Така че, ако родите секцио, има нещо много простичко, което може да направите, което не изисква дори да седите в леглото. Можете, както сте си легнала в леглото, така да започнете да се изцеждате по-малко, по 2 минутки. Говорим на всяка гърда, на всеки 2-3 часа или колкото пъти се сетите през първите 24 часа, докато бебето не е с вас, за да можете да подавате сигнал към мозъка да поддържа нивата на хормоните в високите стойности, които трябва да имат и фактически по този начин да не се получава забавяне на кърмата. Продължаваме нататък. Тук са изброени накратко всички предимства, които контактът кожа до кожа дава на вас и вашето бебе, така че дори да не можете да сте заедно първите 24 часа, в момента, в който се озовете заедно с вашето бебенце,
Най-простичкото нещо е да го съблечете по памперс, да го сложите между гърдите си, за да му дадете всичко това, което на него му е необходимо да се запознаете отново вече след като то се е появило на този свят, тъй като вашия мирис, вкуса на млякото ви, гласа ви, ритъма на сърцето ви, всички тези неща са познати за бебенцето. Нашата топлина помага то да поддържа телесната си топлина, помага му да по-добре да регулира дишането, сърдечната си дейност, заселва го с полезните бактерии от нашата кожа, а не с болничните, и като цяло му създава сигурност в този свят, в който вие сте единственото, което вашето бебе познава, и то действително има огромна нужда да ви чувства до себе си. Нататък вървим. И така, как да наваксаме първия контакт? Каква позиция да използваме, така че да ни е удобно и бебето да може да прояви своите способности и да засучи. Най-лесното, нещата, които са ви необходими, не са много. Трябва ни една майка, едно бебе, по желание може да добавите и повече. Легло в болниците обикновено с това разполагаме, тъй като удобни кресла и столове там няма твърде много. Ако имате възглавници под ръка, е добре, но ще видите след малко, че дори една възглавница ще ви е достатъчна за позицията, която предлагаме, така наречената биологична позиция. И разбира се, е важно да имате време и търпение и да започваме с едно бебе, което все още не е умряло от глад, ревящо и плачещо, ами е все още по-сънливичко, по-спокойничко. Като го сложите кожа до кожа, то обикновено се успокоява и може да ви покаже какво умее. И дори вие да не се сещате какво да направите, оставяйки бебето по този начин, то ще може да се справи абсолютно само. Билянка? И така, какво можете да направите? Да си сложите възглавничка зад гърба и кръста, да се настаните удобно, така че тялото ви да е под приблизително 45 градуса ъгъл. Няма нужда да стоите с изправен като войник гръб, защото тогава гравитацията дърпа бебето далече от вас. Като се опитате да се облегнете хубаво назад и сложите бебето, така както виждате на снимката да е разположено, така почти не се налага ръцете ви да носят тежестта на бебето и то е разположено по коремче върху вас, тъй като бебето е бозайник. За него това е най-естествената позиция и тя стимулира всичките му вродени рефлекси и му помага то да стигне до гърдата. Нататък. Бебето може да бъде разположено по различен начин. Може да бъде, както виждате на първата снимка, да бъде разположено почти вертикално по тялото ви, да е напречно по диагонал, да бъде съвсем легнало, а дори понякога може да се използват и креативни позиции, които обаче се използват обикновено, когато има някакъв проблем. Например, при маститите понякога е необходимо брадичката на бебето да бъде ето тук някъде и тогава се използва тази креативна позиция, където кръченцата на бебето са всъщност ето тук над главата ви. Продължаваме. Това, което е необходимо да бъде бебето да бъде в контакт кожа до кожа. Не се притеснявайте да събличате вашето бебе. Когато го сложите да лежи върху кожата ви, вашето тяло го топли отдолу, така както го топлят топлинните плотове в болницата. Ако смятате за необходимо, може да метнете една лека пеленка отзад на гръбчето му, но детето няма нужда да бъде силно навлечено, дори когато е съвсем малко и когато е плътно долепено до вас. Естествено, докосването, милувките и нежното окуражаване и многото търпение ще ви помогнат, за да може да се случат нещата. И така, какво да правим, ако кърменето боли или бебето не засуква? Правим горе-долу същото нещо. Контактът кожа до кожа, засукването водено от бебето, обикновено са двете неща, които помагат много да се опитате като първа стъпка да се справите с проблема и разбира се, ако нещата не се получават, е важно да потърсите консултант по кърмене. Сега ще видите как бебето може да свърши цялата работа само. Ето го поставено тук, това е 8-дневно бебенце, поставено върху гърдите на майката и Биляна ще ни показва един след друг слайдовете, за да може да видите. Първо бебето започва да се ориентира, след това показва
че е гладно, слага ръцете в устата. Това е един от признаците, по които може да се ориентирате. Виждате как бебето започва да се насочва към гърдата и да се опитва да се изправя. Сега ще го видите и изправено вече. Ето така, бебетата умеят да правят всичките тези неща веднага след раждането. Така, може, разбира се, да не оцели от първия път и най-вероятно няма да оцели от първия път. Може да приплаква, да издава различни звуци. Въпросът е да не се притеснявате от това, да му говорите, нежно да го окуражавате. И при следващия опит нещата може би ще се получат. Мога да ви кажа, че в условията така на онлайн консултирането, това е нещото, което използваме много често с майките и се получава изненадващо, дори за самата мен, колко изненадващо добре се получава, без да съм там и да мога да помагам, просто с доверие към уменията на вашето бебе. И най-често майките споделят, че действително болките в зърната намаляват значително, когато се остави бебето да засучи по този начин. Сега, далеч съм от мисълта, че това е панацея, но винаги е първото нещо, което пробваме. Продължаваме. Какви други позиции за кърмене има? Разбира се, човек може да използва различни неща. Няколко основни принципа винаги. Да сте облегнат. Може да сте и полулегнала. Въпросът е да ви е удобно на тялото, да се настаните по такъв начин, че да можете около 40 минути някъде да прекарате в такава позиция, тъй като бебенцата, особено в началото, първите няколко седмици, средно около 30-40 минути сучат. Така че искаме раменете да са ви отпуснати, да имате опора на ръцете, ако сте седнала позиция, краката да са ви опрени на пода, да не висят във въздуха, или може да сте на легло, където ви е удобно, но така, че да може да се отпуснете назад и бебенцето да бъде върху вас. А сега ще видим и позицията на бебето. Както казахме, той е бозайник, най-добре му се получава, когато бъде поставено коремче до коремче. Значи коремчето на бебето никога не трябва да бъде към тавана и бебето трябва да е така добре обърнато към вас, че както виждате на снимката, ушенцето, рамото и хълбока му са в една линия, а не главичката да е извърната само настрани. Така. И ето сега ще видите няколко от другите позиции. Класическата поза люлка е удобна, когато няма проблеми с кърменето. Най-често при по-големите бебета повечето майки започват да кърмят в тази позиция. Футболната топка, която виждате на втората снимка, ви осигурява добра видимост. Много е удобна след секцио, тъй като няма никакъв контакт на бебето и раната от секциото. Много често я използваме също така при недоносените бебета, когато ги учим да сучат, защото майката може хубаво да вижда и да контролира какво се случва. И понякога при проблеми с кърмането, когато е необходимо да променим ъгъла, под който бебето подхожда към гърдата. Легналата позиция е супер удобна, особено за нощните кърмения, разбира се. Единственият проблем, който има с нея, че не можете да виждате и да контролирате засукването, така че в ситуациите съвсем в началото, докато все още имате болки, може да не ви е съвсем удобна, но обичайно до към края на първия месец повечето майки са се научили как да кърмят така, за да може да си наваксват почивка и сън и през нощта. Продължаваме. И тук пак стигаме до един много класически въпрос. Как да накараме бебето да си отвори широко устата, за да може кърменето да е безболезнено? Ето така. Основното нещо, което трябва да се направи, е брадата на бебето да е плътно опряна в гърдата. Ако само докосваме зърното до устните на бебето, стимулираме един друг рефлекс, който се нарича хоботков рефлекс и бебето си извежда устните и така напред като за целувка. И отваря съвсем малко и повечето майки казват, то не може да си отвори добре устата. Обаче, както виждате, нещата могат да се получат доста прилично. Когато опрем брадичката на бебето, когато той я усеща с цялото си лице, то ще си отвори устата точно така, както искаме, за да ви покаже, че е много гладно и че ето сега е момента да го привлечем към гърдата и виждате, че само с едно, виждате колко плътно е бебето до гърдата и само с едно леко прибутване на раменете му към вас, както ще видите на следващия слайд, то се захваща за гърдата точно така, както очакваме. Брадичката плътно,
в гърдата залепена, а носленцето на бебето е напълно свободно. Ако нослето на бебето се опира в гърдата, обикновено засукването не е толкова добро, колкото би трябвало, и тогава можете просто така с лакът да приберете дупето на бебето към вас и леко да го изтеглите към другата гърда, за да може то да се намести, главичката му леко да се повдигне и да се извие назад и нослетото да се освободи. Често това води и до по-комфортно усещане на сученето. Продължаваме. И как да разберем дали бебето е засукало добре, кои са нещата, които следим, ще видим сега. Бебето трябва да бъде, разбира се, на нивото на гърдата, коремче до коремче. Виждате колко хубаво е обърната долната устна на бебето на тази снимка. Горната устна е неутрална. Тя не е нужно да бъде съвсем извита, като рибка, както е на тази снимка. При повечето деца не е така, но не трябва да бъде и смукната навътре. Искаме устата на бебето да бъде много широко отворена. Поне 120 градуса ъгъл, когато гледате ето тук, точно при ъгълчето на устата. Носленцето трябва да е свободно. Казахме ушенцето, рамото и хълбока да са в една линия. И това, което следим при сучене, е да не се получават хлътване и тръпчинки на бузките, защото ако се получават тези тръпчинки, това означава, че бебето смуче, а не суче. Когато бебето суче, движенията са на долната челюст и нямаме тръпчинки на бузите. Вие също може да се ориентирате по вашите усещания, дали бебето суче ефективно. Понякога някои жени усещат боцкане или стискане в гърдите, когато млякото потича, други нямат никакви усещания, но това е съвсем нормално. Можете примерно да забележите, че от другата гърда започва да потича мляко. Ясно започва да се чува задъханото гълтане, то се чува като едно такова ритмично. И тогава ви е ясно, че бебето се храни. В първите дни след раждането може да усещате маточни контракции или засилване на лохите, особено с второ раждане и следващите. Много важен признак ни е гърдите да омекват след кърмене. Това ви е сигнал, че млякото, което е било в тях, е отишло към бебето. И разбира се, не би следвало да усещате болка по време на кърменето. Известен дискомфорт и болка е нормално да има в самото начало, първите дни, докато се учите с бебето как да го поставяте правилно на гърда, но има разлика между дискомфорт, който значи просто е така малко да се намръстите, докато бебето засуче, но след това кърменето само да усещате как бебето си дърпа на гърдата, без да имате болки, и зърното излиза в нормалния си вид, просто леко удължено и удебелено, но не е смачкано и сплескано, или там, където изпитвате силни болки, които ви карат да викате, да плачете, или зърното излиза смачкано, сплескано, посиняло, наранено. Ясно ви е, че няма как това да бъде нормално и че трябва да потърсите помощ. Така че много е важно да знаете разликата между дискомфорт и болка и нараняване на зърната. Продължаваме. Сега на режим или на поискване трябва да се кърми едно бебе. Това е един класически въпрос, който непрекъснато продължава да се задава дори и до сега. Ще ви отговорим с науката, която може да видите на следващите два слайда. Така. Значи как правим млякото? Имаме два основни хормона. Пролактина, който е отговорен за производство на млякото, окситоцина, който е отговорен за потичане на млякото. Това е само на база физиология. Гърдите, в отговор на тези хормони, произвеждат мляко постоянно и непрекъснато, само че с различна скорост. Колкото е по-пълна гърдата, толкова повече се забавя производството. Колкото е по-празна гърдата, толкова по-бързо се произвежда мляко в нея. И затова млякото се поддържа по този начин. Гърдата да се изпразва много често, 8-12 пъти за 24 часа в началните дни и седмици на кърменето е средния брой пъти, в който се хранят децата. И другото, което е важно, че гърдата трябва да се изпразва добре, за да може да започне да произвежда повече мляко. Сега на следващия слайд ще видите защо това е така и кой би могъл да саботира този процес. Билянка? Както виждате, в гърдата, вътре в млякото се съдържа един специален протеин, който се казва локален инхибитор на лактацията и който се натрупва в голямо количество, ако има натрупано много мляко в гърдата.
Ако гърдата стои постоянно пълна, така както понякога се казва, ще предлагате само една гърда на хранене, едно хранене, на следващото хранене. Другата гърда, знаете как гърдата, която не е използвана, тя стои много напрегната и това фактически подава сигнал към мозъка да намалява производството на мляко. И ако ние по 6 часа я оставяме, това за някои ситуации, които искаме да намалим млякото, може да е много полезно, но в други ситуации, където искаме да увеличим производството на мляко, никак няма да ни е полезно. Искаме гърдата да се изпразва бързо, за да намаляват нивата на този локален инхибитор на кърмата и да може гърдата да се задейства, да ни произвежда повече мляко. Затова е много важно да помните, че пътя към увеличаване на количеството мляко е да кърмите често и гърдите да се изпразват добре. Продължаваме. И стигаме до ключовия въпрос. Колко мляко е необходимо на бебенцето? Сега ще видите, в първия ден, естествено, неговото стомахче е изключително малко, коластрата е в мъничко количество и това е съобразено с нуждите на бебето и с уменията му към този момент. Не само стомахчето на бебето е малко. В утробата то е преглъщало, действително преглъща амниотична течност. Смучило си е пръстчето, така че и от сучене нещичко е разбрало, но не е дишало. А когато се роди, изведнъж трябва да координираме 3 процеса сучене, дишане и гълтане, които се случват по едно и също време, буквално, разликата е милисекунди, на едно и също място. Бебето трябва да се научи да координира. И тогава коластрата, която тече по-бавно на капки, които са малко по-гъсти, отколкото ще е млякото след това, е идеалният начин, по който бебето да се упражнява 2 дни, докато на 3-4 ден започне да слиза млякото и да тече изобилно количество, то вече да се е научило как да се справя добре с цялата тази координация, да не се дави и да му се получават лесно и удобно нещата. Така че първите 2 дни бебетата обикновено получават някъде около 100 мл общо за 24 часа, т.е. съвсем малко количество мляко. На 3-4 ден очакваме слизането на млякото, количеството бързо започва да се увеличава и обичайно към края на първата седмица децата ядат около 50-60 мл на всяко хранене. Втората седмица нуждите им малко се увеличават, става 70-80 мл, третата седмица 80-90, четвъртата седмица 90-100 мл. Оттам нататък, противно на това, което хората си представят между началото на 2-я и 6-я месец, количеството мляко, което вашето бебе има нужда, почти не се увеличава. И остава някъде в порядъка от около 800 мл за 24 часа. Това е така, тъй като темпото на растеж на бебето е различно. В началото, първите 2 месеца, бебетата растат изключително бързо. Никога повече в живота си няма да растат с толкова бързо темпо. А след това темпото на растеж се забавя и това позволява със същото количество мляко да се поддържа намаленото темпо на растеж. Много е важно също така да знаете, че бебетата не изяждат еднакво количество на всяко хранене, че тези мерки, които посочих в момента, те са изключително ориентировъчни, може да са много различни и обикновено ще са различни спрямо теглото на едно бебе. Едно бебе, което е родено 2,5 кг, може би няма да успява да изяде втората седмица по 80 мл. И че също така зависят от това колко пъти се храни едно бебе. Тези посочени количества са при хранене около 7-8 пъти на ден. Ако вашето бебе яде 12 пъти, естествено, че ще яде по-малко на едно хранене, отколкото тези количества. Затова като цяло не се вълнуваме твърде много колко мляко изяжда едно бебе на всяко хранене, а ни интересува какво е темпото му на растеж. Когато следим теглото на бебето и когато то е нормално, значи, че то получава всичко, което му е необходимо, независимо от това, че може да не изяжда тези посочени количества. Продължаваме. Биляна? Да. Тук може да видите промените в млякото. Първите 2 дни след раждането имаме коластра. Тя е жълта, по-гъста течност. Понякога не е чак толкова жълта, по някой път може да е направо оранжева, но е в малко количество, както виждате, в лъжичка. След това, след слизането на млякото, когато гърдите започнат да се втвърдяват и да се напълват вече, тогава пак млякото е жълтеникаво, но вече в доста по-голямо количество. Това е преходното мляко. Да не се притеснявате и да не смятате, че още сте на етап коластър заради това, че млякото е жълто. Започнете ли да забирате по 20 мл
при изцеждане или повече, значи, че вече фазата на коластрата е премината и някъде между втората и третата седмица започва да се отделя така нареченото зряло мляко, което е доста по-синкаво, но съдържа реално повече количество мазнини, отколкото съдържа коластрата. Коластрата в сравнение с зрялото мляко относително с по-ниско съдържание на мазнини, а жълтия и цвят се дължи на съдържанието на бета-каротин, а не на масло, както си представят хората. Продължаваме нататък. И така стигнахме до момента, в който млякото започва да се увеличава и да слиза, и гърдите може да се окажат много изненадващо болезнени, големи. Усещането може да е много силно дискомфортно и често майките го запомнят за цял живот, така както се запомня и раждането. Най-добрият начин да се справим с това нещо е да го профилактираме, т.е. да не го допуснем. А това става, когато майката и бебето имат възможност да са непрекъснато заедно, включително през нощта, или ако бебето не успява да се учи или не е при майката през нощта, тогава е важно да има изцеждане на гърдите, особено втората, третата нощ, когато ще започне слизането на млякото, защото ако оставите 8 часа без да пипнете гърдите, това е рецепта да се събудите на следващата сутрин като Памела Андерсън и да имате сериозни проблеми и болки от това, че кожата на гърдите се преразтяга, получава се един лимфен отток, който е болезнен, твърд и много трудно се разкарва. Ако все пак ситуацията е наистина така сериозна и има нужда от мерки, тук съм посочила много накратичко на този и на следващия слайд нещата, които могат да ви помогнат да се справите сама. Противно на очакванията, най-добрият ви съюзник в този момент е студения компрес, който слагаме по този начин, както е показано, в легнало положение, студен компрес за около 20 минути. Ако ползвате лед, трябва да бъде увит в кърпа хавлиена, а не директно върху гърдите. Най-често се ползва студена вода просто. Или от тези гел компресите, които може да оставяте в хладилника, за да се охладят. Лежането по гръб помага изключително много, тъй като лимфните пътища се оттичат в посока към мишниците нагоре, а не надолу към гърдите и към зърната, както обикновено си представят хората, че трябва да се борят с оттока. Така че това, което искаме е да се лежи по гръб и гърдата може лекичко да бъде придвижвана. Като я хванете ето така с две ръце, нагоре, надолу. На едната страна, на другата страна. Просто лекичко да я раздвижвате. Другото нещо, което изключително може да помогне, ареолите и зърната стават много твърди и много трудни за засупване на бебето, когато гърдата е много препълнена. Така че може да направим пак, докато си лежите по този начин по гръб, да омекотяваме областта на ареолата, като просто притиснем с пръсти навътре към гърдата. Не трябва да си причинявате силни болки, нали, притискате само колкото позволява и задържате по този начин натиска, като редувате, премествате пръстите по ареолата, за да може в рамките на около 2 минути за всяка гърда. И това обикновено отбутва течностите навътре, особено когато сте легнала, това много по-ефективно действа. Отбутва течностите навътре, ареолата започва да става по-мека. Много често се случва, че започват да се появяват капчици и вече може да сложите бебето да суче или да започнете изцеждане с помпа. Ще се получава много по-лесно, отколкото ако се опитвате на абсолютно твърди гърди. Така че, слагате бебето да суче, при необходимост доизцеждате след това, ако гърдите все още са твърди, почивате си 1-2 часа и отново започвате студения компрес и всичко, което изброихме до тук, за да може да си помогнете по-лесно да минете. Важно е да помните, че препълването на гърдите рядко трае повече от 36 часа, така че преминава наистина с правилните мерки, преминава по-лесно и по-комфортно за вас. По това време обаче с бебето се случват още някои неща. Вашите гърди се пълнят, пък вашето бебе към този момент има жълтеница, започва да спи много и стигаме до ключовия въпрос: трябва ли да го будим той бебе за хранене? Хайде да видим. Биляна? Да. Сънливото новородено
може да спи много и заради това да не яде достатъчно. Така че, когато говорим за новородено бебенце в рамките на първите 10 дена, което много спи, е важно да знаете, че то спи, защото жълтеницата го прави такова, не защото непременно се е нахранило достатъчно. Трябва ние като родители да се погрижим бебето да яде не по-малко от 8 пъти за 24 часа. Това може да означава, че трябва да го будим на поискване. На поискване от наша страна. Най-лесно сънливото бебе се буди, като го съблечете съвсем, като опитате да му смените памперса, можете леко да го накланяте на едната, както си лежи на едната страна, на другата страна, да го изправите, да го поносите малко, за да го събудите достатъчно, така че да може да започне да се храни. Това будене е необходимо до намаляване на жълтеницата, хайде не е напълно до преминаването, защото това може да отнеме повече време, но докато бебето започне да се събужда спонтанно за хранене на всеки 2-3 часа и докато се уверим, че то наистина надава добре, което обикновено става някъде между 10 и 14 ден. Тоест в първите дни след раждането, особено от 3-я ден нататък, когато започва да се проявява жълтеницата, е важно бебетата да се стремим да имат около 8 хранения за 24 часа, за да знаем, че наистина се хранят достатъчно и да помогнем на бебето жълтеницата да преминава по-бързо. Какво е положението с по-големите бебета обаче? Към края на първия месец е нормално бебетата да проспиват веднъж в денонощието 4-5 часа. След втория месец повечето деца, около 70% от децата, айде не всяка нощ, но повечето нощи успяват да проспят един интервал около 5-6 часа. Това са абсолютно нормални неща. Има деца обаче, които обичат да спят повече. И може да спят 7, 8, 10 часа понякога, а има и родители, които така активно се опитват да окуражат детето по този начин да спи. Важно е да знаете обаче, че ако минават повече от 7-8 часа без кърмене, това може да доведе от една страна до намаляване на количеството на кърмата и от друга страна до намалено наддаване на бебето. Защото дори когато успеем да компенсираме намаляването на количеството мляко, майките много често казват: добре, аз ще се цедя през нощта и по този начин няма да ми намалее кърмата, но това мляко не стига до бебето. И фактически много често, там около 3-4 месец, когато майките кажат: ама то детето много хубаво наддаваше, но той изведнъж много му спадна наддаването, на какво може да се дължи, и когато разберем, че бебето спи съвсем чудесно от 9 вечерта до 6-7 на другата сутрин, тогава е разумно да се включи поне едно хранене в този период от време и това често разрешава проблема, без да е необходимо нещо друго да се прави. Как да разберем сега дали нашето бебе получава достатъчно мляко? Следим памперсите на бебето и поведението на бебето. Би трябвало да се уверим, че бебето суче ефективно 8-12 пъти, че гърдите се чувстват добре, т.е. нямаме проблем с засукването му. И следим да има поне 3 големи изхождания на екрана. Си виждате малко изхождане на долната снимка и голямо изхождане на другата снимка. Горе-долу с такъв цвят трябва да изглеждат изпражненията на бебето след 5-я ден. Трябва мокрите памперси не само да е посиняла лентичката, която виждате на памперса, нали, има едни памперси, които имат такава лентичка, а памперса, като го вдигнете, да е тежък в ръката ви. Да е като топка, да може да го хвърлите и той да лети, а не просто нали, да е съвсем лекичък. Така че следим обилните набишкани памперси. Те трябва да са поне 5, защото съвременните памперси имат доста попивна способност. Тези майки, които използват многократни пелени, ще усещат ще сменят повече памперси от това. И другото нещо, което ни е много важно, следим всичките тези показатели заедно. Т.е. гърдите да се чувстват добре, изхожданията на бебето да са нормални, поведението на бебето да е, нали, то да е доволно след повечето хранения. Няма да може съвсем след всички, понякога бебетата плачат и са неспокойни, но след повечето хранения да е доволно и да имаме възстановяване на рожденото тегло на 10 и 14 ден след раждането. Тоест, изключително е важно да се проследява някъде в този период теглото на бебето. Около седмица след изписването е разумно да бъде измерено детето голо и гладно, за да може да се види как вървят нещата.
Какви неща могат да ни дадат сигнал, че имаме проблем? Липсата на изхождане за 24 часа във възрастта на бебето от 3-седмична възраст някъде означава, че трябва да се види какво се случва с наддаването и храненето на бебето, тъй като в огромната част от случаите това е сигнал, че бебетата не се хранят достатъчно. Не винаги, нали, примерно да кажем в около 85-90% от случаите обаче означава, че има някакъв проблем с храненето. Ако бебето има засилваща се жълтеница след изписването, ако е много сънливо, ако отказва да се храни или не успявате да го нахраните, тогава задължително трябва да се консултирате с лекар и да го заведете лично да го видят, не само по телефона. Консултантите по кърмене могат да ви помогнат много, ако бебето не успява, не засуква добре, ако не е възстановило рожденото тегло, ако изхожданията са оскъдни или по-малко от 3 за 24 часа, е разумно да обсъдите с някого дали това е тревожно и дали е необходимо да направите нещо допълнително и какво да бъде то. Ако гърдите са ви разранени и болят, това не е само ваш проблем, а може да е проблем и на бебето, тъй като недобре поставеното бебе може да има трудности да получава достатъчно мляко. И разбира се, ако вашето бебе иска да суче постоянно, ако прекарва 18 часа в денонощието на гърдите и въпреки това продължава да изглежда гладно и неспокойно, е разумно да се обърнете към някой, който разбира от тези неща, и да потърсите помощ. Какви неща обаче са често поведение на бебето и не представляват проблем? Ако вашето бебе сучи много често, на всеки час и половина-два, броени от началото на едното кърмене до началото на другото, но след това бебето си заспива доволно, пишка яка в норма и след няколко такива много чести кърмения през час, след това има един по-дълъг период от време, в който бебето спи, това е съвсем нормално, не е необходимо тогава да му прекъсвате съня и много често ще видите, че точно така се редуват период на зачестено сучене през час и нещо, последван от на няколко пъти, последван с един по-дълъг интервал за сън. Кърменето може да трае доста дълго в първите седмици от живота. Някъде до към края на първия месец, обикновено около 30-40 минути трае кърменето, общо за двете гърди говорим. Ако редовно и на повечето хранения кърменето на вашето бебе продължава повече от час и половина, е разумно да потърсите помощ, защото това най-вероятно означава, че нещо не се случва съвсем ефективно. Съвсем нормално е бебето да иска да суче няколко пъти нощем на каквато и да е възраст. Според едно от големите проучвания на Американската академия по педиатрия се оказва, че нито на 6, нито на 12-месечна възраст повечето от децата не проспиват дори 6-часов интервал. Над 50% от децата спят по-малко от 6 часа плътен интервал и се будят няколко пъти нощем, кърмачетата най-често искат и да сучат. Съвсем нормално е на всяко кърмене бебето да иска и двете гърди. Ако ги иска, предлагайте му ги. Ако то само отказва втората гърда, това не е проблем, ако всичко е наред с надаването му. След третата, четвъртата седмица гърдите омекват, седят си съвсем мекички между храненията. Това е нормално, очаквано и не означава, че кърмата ви е спряла или че няма достатъчно мляко. Много майки срещат трудности да изцедят нещо след кърмене. Това може да означава както, че бебето е изпразнило добре гърдите, така и че просто гърдите не отговарят добре на опитите за изцеждане, защото изцеждането не е нещо, което е естествено и нормално. Изисква също техника, иска малко време, иска малко поритост, докато гърдите се научат да пускат и за помпата, не само за бебето. Така че е нормално понякога да може да изцедите само 10, 20, 30 мл, дори от гърди, които са очевидно пълни. И независимо, че с помпата спира да излиза, ако сложите бебето на гърда, виждате, че това започва да гълта, но с помпата ви е трудно да го направите, така че не смятайте, че това, което може да изцедите, е непременно отговарящо на това, което вашето бебе може да изяде. И така искам да завърша с класическата фраза на доктор Сирс, че за вашето бебе кърменето е начин на живота, не просто начин на хранене. В самото начало на живота си той има нужда от вас, от близостта ви и от гърдата, за да се чувства наистина добре. На следващия слайд можете да видите контактната ми информация, ако имате нужда. А сега съм на разположение да отговарям на вашите въпроси.
Много благодаря за изчерпателното изложение. Аз мисля, че голяма част от отговорите на въпросите, има страшно много въпроси, ти едва ли си изненадана, но мисля, че голяма част от тях са зададени. Аз започвам с един, който ни беше изпратен по имейл. Така. И ще го прочета. Значи, това е доста класическа ситуация. Имаме и обаче конкретни параметри, така че да видим какво ще кажеш. Бебето ми е на 3 месеца и 3 седмици. Изцяло на кърма и върви доста едро. На 3 месеца и 1 седмица тежеше 8 кг и 250 грама, 63 см. Роден е 3 кг и 570 грама, 50 см. Първия месец е станало 5 и 100, 56 см, втория месец 6 и 800, 59 см. Педиатърът каза да го храня по 5 пъти на ден, а още след първия месец ме посъветва да махна нощното хранене и да давам вода, което не направих. Напоследък дори се буди по-често нощен и заспива като хапне малко. Мислите ли, че имам проблем в цялата ситуация? Сега, трудно е да се дават някакви такива абсолютно конкретни отговори за ситуации, защото тук трябва да се огледат доста неща относно как е организирано кърменето. Ако бебето продължава да качва много, нали, първите 2 месеца е нормално децата да качват по-бързо. На третия месец вече очакваме да започне да спада това наддаване и просто трябва да се проследи, да се види как ще бъде наддаването през третия и четвъртия месец на бебето и ако продължава да е все още в тези, така, нали, да е повече от очакваното. Значи нормално наддаване за третия месец е някъде около 700 грама, за четвъртия месец вече около 600 грама на месец. Ако продължава все още да бъде повече, нали, да е над килограм, е разумно да се обсъди какво точно се случва с как е организирано храненето и дали има нужда от някакви промени. И също така детето трябва да се следи внимателно от педиатъра, тъй като бързокачващите бебета може да имат нужда от повишаване на дозата на витамин D, за да се отговори на повишените нужди и на бързото нарастване на костите. Аз в тази връзка, понеже имахме доста така сериозна дискусия и в групата, свързана с това, че бебетата е еднакво опасно, според педиатрите едно дете да е недохранено и да е прехранено и така нататък. И оттам ти знаеш всичките тези вълни, как пък на кърма не можеш да го прехраниш и така нататък. Може да се прехранват и кърмените бебета могат да бъдат прехранени. Понякога майките имат наистина много изобилни количества мляко и когато тече в устата на бебето като градинска лейка, то е принудено да гълта като пате и по същия начин, както и с шише може да бъде прехранено, защото му тече твърде бързо, така и на гърдата може да се случи. Заради това винаги толкова голямо внимание отдаваме на това как се случва кърменето, то да бъде комфортно за бебето и да бъде засукването да бъде добро. И ако е необходимо да се направят, да се вземат някакви мерки за овладяване на количеството мляко след първия месец. И понеже пак продължавам в този въпрос, за да изчерпим тези въпроси, голямата опасност, освен от наднормено тегло в последствие, защото масните клетки се образуват в тази възраст, другата голяма опасност от развитие на диабет ли е? Това го имах като конкретен въпрос. Сега, повишаване на риска от диабет го има при развитие на наднормено тегло като цяло. Не толкова с това, че ако го прехранваме бебето, непременно ще... Да, значи това е било просто като още нещо да хвърли в тая посока. Да, значи нямам, поне не ми е известно на мен да има данни. Напротив, кърменето намалява риска от развитие на диабет и кърмените бебета най-често, дори когато в началото са наддавали доста повече, обикновено някъде, когато станат на около година и половина-две, това нещо изчезва, тази бебешка пухкавост изчезва и си стават съвсем съразмерни. Т.е. те обикновено надават съразмерно. Надават много и на дължина, а не само на тегло. Нали? Което е също нещо, което се следи. Защото ако едно бебе, има разлика едно бебе дали ще е 10 кг на фона на 63 см или ще е 10 кг, ама ще е 75 см. Да, това е много хубаво.
Следят се съотношения, не се следи само един показател в здравето и развитието на детето, а се следят съотношения тегло, ръст, развитие на моторните умения. Това е нещо, на което трябва да се обърне внимание при бебетата, които надават бързо. Трябва да бъдат окуражавани. Бебешката гимнастика е много подходяща, нали, не само масажите, ами вече и гимнастика от сорта на кендиру, на всякакви такива, нали, които се ходи за да се правят упражнения. Това е много подходящо. Така е. Сега започваме горе-долу хронологично. Първият въпрос е свързан с когато бебето проявява кърмаческа стачка. И уточнението е, имам бебе второ на 6 седмици. С първото, за жалост, кърмих само 2 седмици. Тоест сега за първи път кърмя дълго. Искам да кажа, в кавички го е написала жената дълго, искам да знам, че правя всичко каквото мога, за да дам най-доброто на бебето в този етап. Дали в мен е проблемът и въобще има ли проблем в отказването? Сега много е трудно, без да съм видяла и без да знам каква е цялата история, да дам отговор в тази ситуация. Аз лично бих посъветвала майката да се обърне към консултант, който може да направи цялостна оценка. Изцяло на храненето, на количеството, на какви затруднения среща бебето, защото на тази възраст бебетата като цяло не правят стачки. Това означава, че нещо не им е комфортно. Има нещо, което не се случва така, че за бебето кърменето и храненето да е преживяване, което си е приятно и нормално. И трябва да се намери причината за всичките тези неща, за да може да се намери най-адекватното решение. Следващия въпрос е, майката ни моли за малко повече информация, свързана с бременност, тандемно кърмене след раждане. Така, това, което е важно да се каже тук, че кърменето по време на нормално протичаща бременност не увеличава риска за самата бременност, но там, където възникват някакви проблеми с бременността и особено ако те са свързани с контракции, с кървене и така нататък, тогава е разумно да се обсъди сериозно намаляване и евентуално спиране на кърменето, тъй като се увеличава натоварването на майчиното тяло в тези моменти. Т.е. това вече излиза извън рамките на нормалното. Но ако всичко върви наред иначе, т.е. ако бременността си протича нормално, без никакви отклонения, тогава обикновено може да си продължи кърменето и след това, ако майката желае и ако децата проявяват желание, може да се стигне и до тандемното кърмене, като е важно, при тандемното кърмене е важно на първо място да се уверим, че малкото бебе има предимство и че то получава всичко това, което на него му е необходимо. Тоест за голямото бебе може да е разумно или детенце да е разумно да се въведат някакви правила относно достъпа до гърдата, да си знае, че винаги е след бебето, ако боледува голямото детенце, то да бъде ограничено до една гърда за него, за да не се предава толкова лесно проблема и към малкото бебе. Следващия въпрос е малко информация за кърмене и менструация. Какво и кога може да се пие, за да не намалява кърмата? Сега при менструацията проблемът е, че имаме променени нива на хормоните. Не винаги можем добре да ги контролираме. Едно от класическите средства, което се препоръчва в тези ситуации е от към 14-я ден на цикъла майките да започнат да приемат калций и магнезий в едни... Те не са високи дози, могат да бъдат и по-повишени, примерно около 1000 мг калций и 500 мг магнезий на ден, ежедневно. Разумно е обаче първо да се посъветвате с вашия лекар за това дали е безопасно да приемате такива добавки, тъй като жени, които имат проблеми с сърцето или взимат някакви медикаменти, може това да не е удачно за тях. За повечето хора не е проблем обаче. И да проверите дали това ще помогне. Помага обаче при около половината от жените, не при всички, за съжаление. Няма нещо, което да помага при всички. 100%. Следващия въпрос е във времето в болницата, когато бебчето първите 24 часа не е при майката, следва ли да се ползва помпа за стимулиране в часовете, в които майката и бебето не са заедно?
Ами аз мисля, че отговорих на този въпрос, че особено след секцио, ако говорим за първите 24 часа след секцио, тогава е много трудно да ползва човек помпа, защото често още не е раздвижен, не може да стане, да си вземе помпата, но изцеждането на ръка е подходящата опция в тези ситуации, тъй като действително нашия организъм очаква бебето да започне да се храни и естествено всяко бебе има нужда да се храни и през първите 24 часа, така че ние не правим нещо, което е натоварващо за майките, ужасно и пречещо им да почиват, а ние просто имитираме какво би се случвало нормално, ако майката и детето бяха заедно. Сега малко да влезем в медикаментите. Тук има един конкретен въпрос. Казва, че става паник атаки и през бременността е пиела турбах Респо. Може ли сега при кърмене да ги пие? Всъщност, ако искаш на такива конкретни въпроси, мога да ги отправям в документи, защото все пак онлайн не знам до каква степен. Трябва да проверя лекарството. Не мога така да отговоря без да съм погледнала, тъй като ми е необходима активната съставка и трябва да направя справка в справочниците, които са за съвместимостта на лекарствата и кърменето. Само ще вметна тук много бързо за всички, които гледат и слушат. Има един испански сайт, който се казва Елактансия, където можете и сами да проверите. Информацията там е абсолютно достоверна, той се поддържа от педиатри. Да, чудесно. Там могат да се проверяват всичките активни съставки на медикамента. Да, проверява се по активната съставка на лекарството, а не по търговското му име, защото търговските имена са различни в различните страни. Нещо за увеличаване на кърмата. Има вече изпълнени. Често кърмане на гърдите. Това е най-ефективното средство за увеличаване на кърмата. За конкретни ситуации винаги трябва да се види какво точно пречи, как се е стигнало до намаляването или до недостатъчното от самото начало кърма, защото тук роля играят много хормонални заболявания при майката и някакви неравновесия, организацията на кърмене, начина по който бебето се уче, някакви пречки от страна на самото бебе, ако то не е достатъчно ефективно, не се справя с цялата тази работа. Така че има толкова много фактори, че най-разумното нещо, когато човек има проблеми с количеството на кърмата, е да се консултира с консултант, да се направи общо цялостна оценка на кърменето, бебето, майката, медицинската история на всичките, за да може да се каже наистина нещо, което би могло да свърши добра работа. Тоест да не си говорим наизуст, ами да е наистина подходящото за дадената двойка майка и бебе. Следващия въпрос пак е конкретен. На ми се появиха папиломи, малки по размер, включително и по ареолите. Ходих пред дерматолог, ми избриха тези по ареолите с течен азот. Но сега пак са се появили една-две миниатюрни папиломи. Въпросът ми е, това ще бъде ли проблем за кърменето? Разни ли са? Моля за съвет какво направя. Терминът ни е след 11 дни. Тоест, това е мама, която е буквално всеки момент. Буквално пред раждане. Тук е важно да се консултира с дерматолог, обаче, защото е трудно да се каже така, дали биха били заразни. Сега, в крайна сметка, майката вируса го има в цялото си тяло и папиломите обикновено те са и по гениталиите. Така че въпросът дали и по какъв начин ще се извърши раждането, защото реално при едно нормално раждане детето ще има също толкова съприкосновение, така че няма как да се каже точно откъде ще бъде заразяването, ако настъпи такова. По принцип, папиломите не са пречка за кърменето, но в тази конкретна ситуация, където те се намират по ареолите, аз бих се консултирала с дерматолога. Да. Следващия въпрос е бременна отново в 9 месец и искам да казва, в момента имам едно плътнало зърно и едно нормално. Дали това би се променило след раждането и ако не, то как бихте препоръчали да кърмя, за да е успешно? Само от едната гърна или да използвам силиконови зърна? Ако е с силиконови зърна, то дали да използвам и на двете гърди или само на тази, на която е нужна, а от другата да кърмя без? Така, много хубав въпрос и е добре, че майката се интересува и така добре се е подготвила за това нещо. По принцип, винаги опитваме да сложим бебето на гърдите такива, каквито са. Особено първите 2 дни, докато гърдите още са меки, докато могат хубаво и лесно да се оформят.
По-неизразеното зърно може да бъде стимулирано преди да се предложи на бебето с помпата или с пръсти, да се опитва да се изтегли, за да се предложи на детето. Опитайте, няма как да знаете дали бебето ще може да засуче, ако не пробваме. Сега, ако не се получава, тогава би могло да се използва силиконово зърно. Ако бебето си засуква на другата града, на която зърното е по-изразено без силиконово зърно, не виждам причина защо да трябва и там да се слага. Не е толкова объркващо за детето, колкото човек си представя. И добрата новина е, че за щастие с кърмене, изцеждане и с минаване на времето, обикновено към края на първия месец зърната изглеждат по съвсем различен начин. Нямат нищо общо с това, което е в първите дни. Най-често проблемни са третия, четвъртия, петия ден, когато е слизането на млякото, когато гърдите стават много твърди и тогава може да се наложи да се ползват силиконови зърна в тая ситуация, тъй като на детето ще му е по-трудно да издърпва зърното. Следващия въпрос е: на 22 дни е бебчето, кърмено е на вписване, но храненията продължават около час, час и половина. Майката казва, разбира се, не е постоянно активна и не мога да я съпътя по никакъв начин, ако тя сама не се разбуди. Нещо повече мога ли да направя, за да влезем малко повече в режим? Най-простичкото нещо е бебето да се кърми голо и майката през цялото време да помага с компресия. Но това е само така хвърлено в пространството, защото няма никакви данни как наддава това бебе, какво точно се случва, тя има ли болки и така, за да мога да дам някаква по-конкретна информация. Втория въпрос е: бебка засуква добре и няма мръгади по зърната, но поради честото и дълго кърмене имам доста сериозна чувствителност по ареолата. Не зърното, ареолата. Това от засукването ли е или е нещо индивидуално и дали мога да го облегча по някакъв начин? Иначе казва, бебка наддава добре, даже повечко. И пеленките се пълнят добре. Добре, това, че бебето наддава добре е хубав сигнал, но това, че е боли ареолата, най-вероятно означава някакво стискане от страна на бебето, т.е. може да има нещо, което да трябва да се поогледа. Или може да е натъртване, ако ползва помпа. Много неща може да има. Затова казвам, че такива конкретни въпроси много трудно да говорят така, без човек да има представа. Можеш, аз просто обещаваме да отговарям хронологично, защото винаги има името на сърце. Следващия въпрос питате ни колко време е годна кърмата на стайна температура и понеже има доста въпроси за съхранение на кърмата, аз си позволих накратко. Един линк съм изпратила към съвет, който ти си писала за нас. Там има информация точно на стайна температура, в хладилник, в фризер. Общо взето много прецизно. На стайна температура от едното хранене до другото. Да. Но цялата информация можете да я видите. Аз презентацията я пуснах. Следващия въпрос е: има ли начин да намаля количествата на кърмата? Имам бебче на 30 дни, което случи по-малко и на често, защото се роди в 34-та седмица. След хранене гърдите ми си остават тежки и леко болезнени. Притеснявам се да не получа запушване на каналите. Прочетох, че не е правилно да се изцежда. Сега, в тази ситуация, някъде до към термина на бебето, може да е необходимо майката допълнително да изцежда и да поддържа една идея по-високо количество, отколкото са нуждите му в момента, тъй като това е специфична ситуация с недоносено бебе, където ако оставим нещата изцяло в неговите ръце, може да се случи така, че да се стигне в един момент до недостатъчно мляко. Така че до около термина е разумно да има все пак някакво изцеждане. Т.е. когато майката усеща, че гърдите са некомфортно пълни, е добре да изцежда по-малко до комфорт. Така, точно на 30 дни е следващото бебче. Понякога засуква правилно, а понякога не успява да засуча правилно. Майката казва, не усещам особен дискомфорт. Проблем ли е, че не засуква всеки път правилно? Сега, понякога се случва, че при самото засукване не е правилно, но в последствие бебето си се намества на гърдата. Ако тя няма някакъв сериозен дискомфорт, най-често не е проблем, но е хубаво да се внимава при самото поставяне, защото пък примерно е това, което някои бебета правят, дето смукват зърното като спагетки и така. Това остава като навик.
и в последствие може да бъде много неприятен навик и действително да създава проблеми, така че това според мен е важно да се внимава и да не се случва. Нали, да се поставя бебето хубаво да е опряна брадичката, бебето да е близо и да го побутнем към гърдата, така че да може да захване наведнъж, а не да се получава това пресмукване на зърно. Следващия въпрос е кога е най-добре да отбием детето, когато има кърма. Как трябва да се случи това? Дохранване с адаптирано мляко или как? Сега въпросът с отбиването е нещо, решение, което индивидуално взимат родителите. Обичайните препоръки, така около които са се обединили всичките педиатрични асоциации по света, е по възможност 6 месеца изключително кърмене, след това е силно препоръчително до края на първата година наред с захранването да продължи и кърменето, а след това вече след първата година е както желаят майката и детето, УНИЦЕФ казват след втората година даже. Е разумно, нали, според тях през първите 2 години да продължава кърменето на бебето, така че виждате има разлики. Всички родители, всяка двойка майка и бебе взимат индивидуално решение и вече зависи от възрастта на детето за това по какъв начин да протече отбиването. Ако се налага или са решили да отбият при дете, което е под 6-месечна възраст, тогава се прави с заместване на кърменето с адаптирано мляко. Ако говорим за дете, което е вече на около годинката, обикновено пътя е друг. Там гледаме да заместваме с твърдите храни. Но ако е под година, реално така или иначе млечните хранения са основни и трябва да бъде с мляко за кърмачета, така ли? Под година. Под година, особено ако е нали, доста под годинка детето, тогава трябва да има млечни хранения, които са с адаптирано мляко. Сега вече при едно дете, което е на 10-11 месеца яде разнообразие от храни, няма нужда да се включва адаптирано мляко. Там като има достатъчно млечни под друга форма включени в храните му, това нещо може да се компенсира и в крайна сметка процеса на отбиване продължава известно време. Той не става от днеска за утре обикновено. И е редно това да се случва така, наистина във времето, а не спонтанно. И имахме един такъв въпрос. По-добре е за майката и детето, когато има възможност това да се случва по-плавно, защото им дава възможност да се нагодят и така по-щадящо да мине и за гърдите, и за самото дете. Тъй като му трябва време да превключи един вид всичко това, което кърменето му е вършило работа, нали, за успокояване, за приспиване, тези навици, които той има, да ги превключи и да ги замести с нещо друго, което отнема. За самите гърди, аз сещам се, имахме един как е по-добре да пия с практика или с притягане. Това са единствените 2 варианта. Но за щастие не са единствените 2 варианта. Обикновено почти никога не се налага да се използват медикаменти, освен ако се налага много спешно отбиване по някакви медицински показания. Тогава действително могат да свършат работа таблетките за по-бързо спиране на млякото, но и с тях и без тях за около 2 седмици може да бъде спряна кърмата. Да. Следващото бебче на 41 дни кърми се на от самото начало. Тогава, като в самото начало не е надавало много и са й казали да дохранва с студена кърма. Сега вече надава доста добре, като в момента е 4 кг и 800 грама. Важно е обаче, като ни давате цифри, да ни давате и цифрите, с които детенцето се е родило. Въпросът ми е как да разбера кога да го махна от гърдата, тъй като много често повръща, предимно през деня. Вечерно време нямаме никакви проблеми. Яде и спи. Педиатърката ми каза, че храненето не трябва да е по-дълго от 20 минути. Понякога това работи, но доста често пак повръща. След това майката каза, че има и друг въпрос, но на мен толкова ми се визуализира. Малко по-кратки трябва да са ви постовете, за да мога да ги виждам. Сега, тук е въпросът дали бебето повръща поради някакви механични причини с получаването на млякото, т.е. прекалено силна струя, някакви такива неща, или детето има някакъв проблем от сорта на рефлукс или нещо друго, заради което повръща. Т.е. не винаги по-ранното прекратяване на кърменето е пътя, по който да се действа. Така че това пак е ситуация, която трябва да се види малко по-подробно, особено предвид, че в началото детето не е надавало много добре. Нормално ли е бебе на 1 месец да се половина?
Колко часа? На всеки час и половина, бебе на 1 месец. Да се храни? Да. Може да е доста нормално. Ако има така, се редуват периоди, в които се учи на по час, час и половина и после има по-дълъг период, в който бебето спи, е съвсем нормално. Другия вариант е в тази ситуация аз бих питала дали му се дава едната или двете гърди, защото този ритъм, при който бебетата се учат на час, час и половина, много често го виждам, когато майката предлага само едната гърда на хранене. И съответно бебето бързо огладнява и иска скоро пак да яде. Така, тук има въпроси свързани с връзката, понякога си отговаряте една на друга. Така, следващия въпрос е: кърмя вече 6 месеца и половина, но ми се запуших канал. Какво да направя? Сама ли ще се регулира кърмата по време на захранването? Те са явно това въпрос. Захранването е действително рисков фактор, при който може да се получат така, особено когато децата подхождат с голям ентусиазъм и изяждат по-съществени количества твърди храни. Така че е важно тогава майките да наблюдават и ако усещат дискомфорт в гърдите, да изцежат помъничко за облегчаване, за да не се стига до запушвания. Но да, кърмата се регулира сама. Просто трябва в тази ситуация да се внимава да не се заместват бързо кърмения едно след друго. Нали? Тоест, ако е заместена обедното, да не се бърза след 2 седмици да се замести следващо, защото това може да доведе до по-сериозен риск от запушвания проблеми. Да. Следващия въпрос е много хубаво отговори на него, но понеже е класически въпрос, на който много често се задава, с какво може да увеличим кърмата, нали, освен на горила и някакво чая. Имам бебе на 2 месеца, 10 грама и 200 грама. Ден се чудя, наял ли се или не. Гърдите ми стават меки, а той сякаш иска още. Познавам, че не се е наял, като отваря устата и старта е диква. И ако ползвам една поза, може да се намали кърмата, легнала поза. Тоест, ако ползва само една поза. Да намалее кърмата, ако ползва само една поза, това няма да се случи. Въпросът е, нали, дали тази поза детето успява достатъчно ефективно да се храни. Сега вече за увеличаване на кърмата, пак казвам, обективно трябва да се прецени има ли действително някакъв проблем. Това, че детето си отваря устата и си плези езика, не е от класическите признаци за глад. Класическите признаци за глад са когато детето търси активно хмуче. Нали, по този начин и отваряне на устата и плезене на езичето може да има, когато децата тръгва да им се връща мляко нагоре, примерно. Да. Много често правят това нещо, т.е. не е непременно свързано с глад. Това бих коментирала като сигналите. Е свързан следващия въпрос. Какво бихте посъветвали с бебче на месец и половина? Хранене на поискване с тих рефлукс. Според докторката преяжда и трябва да се храни през 3 часа и половина. Винаги ли, когато бебче си яде и умръчва, е признак, че е гладно или може да усеща някакъв дискомфорт и за това да търси гърда? Бебетата си търсят сучене не само когато са гладни. Те търсят да сучат по всякакви причини. Деца, които много често повръщат или за които знаем, че преяждат, при тях понякога може да е разумно да не се слагат непрекъснато на гърда, защото това може да им влошава симптомите и ако се прецени внимателно ситуацията, може да се предлага залагалка, когато сме сигурни, че детето е нахранено и че търси да сучи по-скоро нали, за комфорт, но докато не е регулирано количеството мляко, има твърде много, това би му влошавало. Нали? Това майките много често и много бързо чисто емпирично го установяват, че като му дават много непрекъснато да сучи и то все повече плаче, повръща повече и така нататък. Тогава вече след 3-4 седмица би могла да се предлага и залагалка в някои от тези ситуации, за да се види дали така бебето ще може да се успокоява без непременно и непрекъснато да бъде на гърда, но пък трябва да се внимава, защото с залагалките пък може да гълта малко повече въздух, което също да не може. Тоест, нали, на проба и грешка се действат всички тези неща. Иначе при тихия рефлукс класическото е да бъде носено бебето, така както ти носиш явно в момента. Следващия въпрос е как се променя времето за кърмене с порастването на бебето. Конкретно, майката има бебето на 3 месеца и половина и пита колко трябва да го държи на всяка гърда.
Бебето определя колко, но обикновено на тази възраст е 10 на минути общо, като много често не могат да стигнат до 10 на минути, ме прекарват 2-3 минути на едната, 2-3 минути на другата. Много лесно се разсейват през деня и най-често случат по-дълго и по-спокойно при вечер и нощем, когато са сънени. Да, и горе-долу, това нататък тези дълги, продължителни, може да се кажат трудни кърмения, стават доста лесни, бързи и чак човек си мисли, бе, това нормално. Обикновено някъде след втория месец настъпва този момент. Ако примерно имаме бебе на 4-5 месеца, което продължава да се учи по 40 минути, 1 час всеки път, нали, аз бих огледала да видя какво точно се случва. Така, следващия въпрос е, дамата е в 9-ти месец, очаква гърдите и, които не са особено големи, вече да са се оголемили, но уви не са. Към 5-ти месец ми течеше коластра, но към 7-ми спря. Иначе имам ясно изразени вени, потъмнели са зърната, които също не са особено големи. Притесняваме дали ще може да засуча при положение, че съм с малък бюст зърна. Малкият бюст и по-малките зърна не са никаква пречка за кърменето, а от това, което описва майката, че има добре изразена венозна мрежа, че са потъмнели ареолите, това са добри сигнали, че нещата вървят добре. Това, че е имало спонтанно изтичане на коластра, също показва, че текат процеси в тези гърди. Така че аз не бих се притеснявала, бих изчакала спокойно раждането и да се види как ще се чувстват тя и бебето. Като съм ви изпратила да следвате, едното е за как да съхранявате, а другия е, до сега никой не ни пита за и кърмене, ама аз така предвидливо съм ви пуснала и този линк, пак е от Кристина отговора. Следващия въпрос е детенце на 50 дни на поискване на около 2 часа. Те още обаче често се случва да усещаме липсо обождане в гърдите и те да потичат от само себе си, без да са в процес на кърмене. Те едно преливат. Този процес регулира ли се и това да очаквам това потичане да спре? Регулира се. Има жени, при които много бързо спира, още към края на първия месец. Има други, които имат по-голямо количество мляко и може да продължава доста по-дълго време. Сега тук е въпросът дали има някакво допълнително изцеждане на гърдите, което да стимулира и да поддържа малко по-високо количество мляко. И ако има, е разумно то да бъде постепенно спряно, за да имат шанса гърдите наистина да се регулират. Така. Понеже е точно и 30, обаче аз по аналогството на предаване имаше на времето минута е много. Понеже последната минута. Бебчето е на 3 месеца и половина и от деня на раждането е на поискване. Храни се от двете гърди. От около 10 дни продължителността на кърменето е около 6-10 минути при първоначално хранене от около 50 минути. Нормално ли е това? Удължи се и периода от 3 часа на около 3 часа и половина. Притеснението ми е да не намалее млякото и кърмата да спре. Въпреки че след хранене гърдите са меки, необходимо ли е да се изцеждам? Когато го правя, изцеждам едва по 20-30 мл от двете гърди. Не е необходимо да се изцежда. Според мен това си е съвсем нормалния развой и развитието на кърменето. Колкото по-големи стават децата, толкова по-бързо успяват да се нахранват и успяват да поддържат млякото по този начин. Това с интервалите, то е много различно от ден за ден. Понякога може да се храни през по-дълги интервали, после ще има дни, в които ще иска по-често да се храни, така че ако на бебето му е необходимо повечето, просто за 1-2 дена ще искат да се учи по-често. Обичайно не е необходимо да се намесва майката в процеса, когато нещата си вървят добре, а в тази ситуация звучи като всичко да е наред. Тук една майка казва, наистина ли докато кърмиш нямаш цикъл? Ако кърмиш 2 години, толкова ли време няма да имаш цикъл? Има щастливи жени, които по толкова време нямат цикъл, но при повечето не е точно така, тъй като кога ще се възстанови цикъла е доста непредсказуемо. То зависи и от нивата на някои хормони в края на бременността. При повечето жени цикълът се възстановява някъде след захранване на децата, но някои изтеглят късата клечка и още от втория месец имат цикъл, независимо, че кърмят изключително и че нещата си вървят добре. Така че няма как да кажем при кой как ще бъде. И най-последно вече, кои подложки за гърди са най-подходящи, многократните или тези еднократните, които са без нейлонов гръб? Виж, за подложки за гърди обикновено рядко питат, но ето пък
Питат, да. Сега тук е въпрос вече на удобство за самата майка, тъй като многократните подложки трябва да бъдат прани по специфичен начин, да бъдат обработвани след това, тъй като този белтък малко по-трудно се отделя. Не е достатъчно само да бъдат изпрани в пералнята, ами се използват обикновено начините, по които се почистват и многократните пелени. Така че ако се спре на варианта за използване на многократни подложки за гърди, трябва да проучи как точно да се грижи за тях, така че да не се получават някакви проблеми. Последното, което казват, лекторът е страхотен, благодаря. Наистина е така. Безкрайно много благодаря за лекцията и за отговорите на въпросите. Кажи нещо за финал, тъй като така пресрочихме времето, но... 2 минути не са проблем. Ами за финал пожелавам на всички достатъчно мляко, щастливи бебета, които да спят поне един път в седмицата по 6-7 часа през нощта. Дай Боже, всеки му. Благодаря много, Кристина. Очакваме ви на утрешната среща, която ще е на тема захранване. Заедно с доктор Таня Андреева ще си поговорим за захранването. Така, то някак си логично следва. Кърмене, захранване. Захранване, така е. Още веднъж безкрайно много благодаря на вас. Хубав след обяд и до нови срещи. Благодаря на всички. Чао, чао.